28-годишният Деян Димов от Бургас получи грамота за доблест и смелост от областна дирекция на МВР Бургас и Съюза на командосите. Деян живее и работи във Франция, но постоянно пътува и след година смята да се установи в България. На 21 август на улица Фердинандова младежът, който е член на Организацията за закрила на българските граждани, преминавал с приятели, когато видял странната сцена. Просто видях как е събаря от мотора и започна да удря. И трябваше да се намеся. Всеки на мое място би се намесил. Така поне мисля и се надявам. Не се оплаших, колкото се изненадах, че никой друг не се притичва на помощ на тази жена. А хората стояха, гледаха, правяха видеоклипови снимки. Никой не взимаше отношение. Според сводката на полицията, нападателят е бил дрогиран и неадекватен. Въпреки равнодушното поведение на минувачите по време на нападението, Деян все пак вярва, че българите са по-добри от другите нации и притежават повече добродетели. Къде живееш ти? Във Франция. Хората в България са много по-добри. И винаги ще бъдат. Ще бъдем. Деян Димов се е занимавал с лека атлетика и гимнастика. Не обича да помпа мускули в залите. За него най-важна е вътрешната сила на духа. Трябва да вярват, че ако искат някаква промяна, промяната ще тръгне от тях. Всеки един, ако допринесе с нещо за обществото, ние ще бъдем по-добри и държавата ще бъде по-добра. Скоро Деян смята да се завърне в България и да остане тук. Надява се да може да приложи знанията и уменията, които е придобил, и неговата родна страна да му даде шанс да остане при близките и приятелите си.